Три билети сега. Я айде първо. Добре, сега ще видим. Къде заснемате с киплата? Заснема ли с киплата? Вие заснемаш киплата? Вие по-на фото? Сава. Айде, върфане. Къде пая? Какво бе? Паяк, вика. Вау! Тук може да изработвате тикви. За състезание има. Чай да разгледаме после. Eu olhei de novo e não, acabou de tirar, vou levar. Ela é formada. Сега ли ще носите? Не отивани, бе, Мони? Като се прибираме. Оф. Мони, избери с по-малка киплата. Ама айде на връщане, бе, Мони. Айде.